пуснал го записва само ти. Как? Аз съм го пуснал. Как е те ли да снимаме? Тъй? Не мога да фащам. Къде си, бе? Чара. Обаче много измъртвам. Аз не знам уния нормалници как да скачат. Ние са ишки хилки бяха. Патката един път да ги залюлиш и само мечеш краката и те те сласкат. Ай сега, ако искаш.